Представете си това. Стоите пред жена, която изглежда напълно извън вашата лига. Тя е уверена, невероятно привлекателна и е свикнала мъжете да правят всичко възможно, за да я впечатлят. И все пак, по някаква причина тя ви вижда по различен начин. Не като поредния мъж, който се опитва да я спечели, а като някой, когото не може да разбере напълно, някой, когото самата тя желае. Ами ако ви кажа, че жените, независимо колко уверени или независими изглеждат, имат психологически слепи петна, пукнатини в емоционалната си броня, които повечето мъже никога не разпознават. И след като разберете тези скрити уязвимости, няма просто да привличате жени. Вие естествено ще промените динамиката във ваша полза, без да насилвате нищо. Не става въпрос за манипулация. Става въпрос за разбиране на това, което наистина влияе на жените под повърхността. Защото привличането не се гради на логика. То се движи от емоции. Повечето мъже се фокусират върху повърхностната привлекателност, опитвайки се да впечатлят с думите, парите или външния си вид. Но мъжете, които наистина грабват вниманието на жената, знаят как да се включат в сили, на които тя е почти невъзможно да устои. Стоическият философ Епиктет веднъж е казал: не е важно какво ти се случва, а как реагираш на него. И когато разбереш тези скрити слабости, спираш да реагираш на нейните настроения или на малките изпитания, които ти подхвърля. Вместо това наблюдаваш, разбираш и отговаряш със спокойна увереност. Този тих контрол е това, което те прави неустоим. Не е нужно да повишаваш тон. Не е нужно да насилваш ситуацията. Просто трябва да се превърнеш в мъжа, който разбира собствената си стойност и отказва да я даде за нищо. Това е мъжът, когото тя уважава. Това е мъжът, на когото се възхищава. Това е мъжът, на когото тя доброволно се подчинява. Не защото го е изисквал, а защото го е заслужил чрез самоуважение, дисциплина и непоклатимо присъствие. Преди да се потопим в тези слабости, нека изясня едно нещо. Не става въпрос за манипулиране на жените. Става въпрос за разбиране на човешката природа. Това са две много различни неща. Манипулацията означава опит да контролираш някого против волята му. Разбирането означава разпознаване на това, което мотивира хората, за да можеш да се свържеш с тях на много по-дълбоко ниво. След като наистина разберете женската психология, спирате да я преследвате, спирате да умолявате, спирате да се чудите защо тя внезапно е загубила интерес. Вместо това, вие се превръщате в мъжа, когото тя започва да преследва. Римският император Марк Аврелий е писал: душата се обагря в цвета на мислите си. Когато умът ви е изпълнен с самоуважение, цел и разбиране, цялото ви присъствие го отразява. Тя ще го забележи, ще го усети и естествено ще бъде привлечена към него, защото в свят, изпълнен с мъже, които постоянно я преследват, мъж, който е съсредоточен в себе си, е едновременно рядък и ценен. Сега нека разкрием първата скрита слабост, която ви дава предимство пред 99% от мъжете. Слабост номер 1. Желанието за емоционално бягство от реалността. Повечето мъже вярват, че жените подхождат към любовта логично, приемайки, че избират партньори заради стабилност, външен вид или статус. Но реалността е, че жените се влюбват в емоционалното преживяване, което мъжът създава, а не просто в самия мъж. Жените копнеят за мъж, който ги пренася в различна емоционална реалност. Защо мислите, че са привлечени от фантазии, включващи лоши момчета, мистериозни непознати или забранени романси? Не е защото наистина желаят хаос, защото жадуват за емоции, които са непредсказуеми, чувства, които се откъсват от рутината на ежедневието. И точно тук повечето мъже грешат. Те са твърде предсказуеми. Изпращат едни и същи съобщения всеки ден. Съгласни са с всичко, което тя казва. Карат я да се чувства комфортно, но никога не я карат да се чувства жива. Точно за това толкова много мъже се озовават в капан в приятелската зона. Те предлагат другарство, но не успяват да създадат достатъчно силни емоции, за да може тя да ги види като нещо повече от приятел. Епиктет е учил: не е важно какво ти се случва, а как реагираш на него. Когато се научиш да създаваш емоционален контраст, вече не реагираш на нея. Създаваш реакция вътре в нея, и това е съвсем различен вид сила. Това е силата, притежавана от мъжа, който разбира, че привличането не се определя от това, което казваш, а от това как я караш да се чувства. И така, как да използвате това във ваша полза? Трябва да създадете емоционален контраст. Жените не се влюбват в мъжа, който е просто мил. Те се влюбват в мъжа, който ги кара да чувстват нещо.
Започнете да въвеждате малко непредсказуемост в взаимодействията си. Не бъдете винаги на разположение. Оспорвайте нейните гледни точки, вместо да се съгласявате с всичко, което казва. Разказвайте истории, които я пренасят в друг свят. Целта е да избегнете да се превърнете в просто поредната предвидима опция. В момента, в който една жена започне да ви вижда като